голяма част от нашите доходи са сиви. Обаче аз всъщност не изкарвам 2000 лева, аз изкарвам 4000. Какво е нормалното съотношение на вноските ти по кредити спрямо доходите? До сега банките приемаха 60% съотношение на официален доход към размер на общите вноски. БНБ сега го свали на 50%. Аз винаги бих препоръчал на хората да гледат да е 40%, защото това е стандарта, който е за по-голямата част от развития свят. Защо в България по принцип позволява по-висок процент? Не защото са ни много високи заплатите, защото голяма част от нашите доходи са сиви. Когато имаш сив доход, т.е. аз официално изкарвам 2000 лева и съответно банката ми позволява вноска 1000, обаче аз всъщност не изкарвам 2000 лева, аз изкарвам 4000. Обаче като не мога да ги докажа другите 2000, защото ми ги дават под масата, тогава реално аз би трябвало да мога дори по 40% правило, би трябвало банката ми позволи 1600 лева вноска. Да, обаче банката, понеже вижда само тия 2000, които са ми официалните, тя ще ми позволи само 1000. Така че аз не мога да си купа жилището, което искам. И тогава е много важно отново да използвате кредитен посредник, за да можем да ви кажем как да го направите. Има варианти.